Птичките пеят, цветята цъфтят, а вие се чудите как да влезете в роклята си от миналото лято. Аз, например, ще имам голям проблем с любимата ми рокля, защото след тази вкусна зима сигурно ми е станала широка. Да, днес в апартамента ще говорим за това, как да влезем във форма. При мен ще дойде Никола Тачев, от когото ще разберем какво представлява стрит фитнеса. Аз сигурно да ви кажа, аз доскоро си мислих, че това е да ядеш на крак. Знаете, да ядеш на крак, това си е нещо много уморително. Да, днес се очертава един много полезен ден. А сега ви представям и първите ми гости в този полезен ден. Никола Тачев и Йоана Георгиева. Те двамата се занимават с стрит фитнес. Първо, здравейте. Здравей, Марта, благодаря ти за поканата. И да ни кажеш ти, Никола, откъде и как разбра, че има такова нещо. Аз покрай теб и покрай вас се порових в интернет, разбрах какво е, но ти как научи? Точно и аз от интернет, от такива подобни клипове. Попаднах на някакви упражнения, които не бях виждал до този момент и така се запалих. Каква е разликата, защото нашите зрители 100 на 100 знаят, че има фитнес в зала. Да обясним каква е разликата между този фитнес в залата с уредите и уличния, така да се каже, стрит фитнес. Двата спорта нямат нищо общо първо. Тук хората трябва да разберат, дори тези, които тренират, че успехите в този спорт имат функционален характер. Тоест, не е толкова важно как изглеждаш, а всъщност е в това какво правиш, каква техника прилагаш, каква сила най-вече имаш, въпреки че едни усърдни тренировки няма как да нямат и визуален ефект върху тялото. Това със сигурност е така. В този ред на мисли най-голямото предимство на стрит фитнеса е това, че когато достигнеш едно високо ниво, имаш такъв контрол на тялото, който ти позволява да правиш почти каквото си пожелаш със собствените килограми, нещо, което в залата няма как да стане. Ето е ключовата дума, казах го, но някак мимоходом искам това да разберат зрителите, че в стрит фитнеса ти използваш самото си тегло. Точно така. Ти с самата своя маса ти тренираш, нали? Да. Това добре ли е за момичета? Защото те са по-малки, по-фини. Ето виж Йоана, тя е... Колко килограма си, Йоана? 40 кг. Нейните тренировки ще са съвсем различни от един от 70-80 кг мъж. Дали е добре, не мога да кажа, но със сигурност е много трудно, поради причината, че много по-голяма част от упражненията се изпълняват от пълен вис на тялото. Независимо дали ще са свързани с бутане или с дърпане, това за едно момиче или жена, без някаква физическа подготовка, е доста трудно. Доста трудно. Значи, всъщност натоварват се винаги и страшно много ръцете. Да. Хайде сега, Йоана, да ми кажеш ти, защото имаме така покритие, което сега ще пусна от колегите с теб. Какво, от кога, къде се го разбра този спорт, как се запали по него? Ами също, както и Никола Тачев, от интернет. Да. Мотивирах се от негови клипове и от 1 година и половина се занимавам. Стана ли по-силна? Изобщо тялото ти стана ли така да си го харесваш? Да. Самото стягане на тялото... Ето те в момента те показваме, да. Какво самото? Самото стягане на тялото, получават се плочки, мускули на краката, навсякъде. Ръцете ми станаха доста големи. Да? Големи в смисъл? С големи мускули? Да, увеличиха се сантиметрите на ръката. Сантиметрите на ръката. Да. Това хубаво ли е за едно момичешко, женско тяло? Ами, зависи от момичето. Ти харесваш това? Да. Мен ми харесва в това видео, че се вижда, че това са едни успоредки, които има обикновено в училищните дворове, на такива игрални площадки, нали ги има? Да, точно оттам започнах. Оттам започна? Да. И? Ами, в началото тренирах сама. Криех се от другите, беше ме срам, но с времето се отпуснах, започнах да ходя на събирания. С него ходих на събиране в Герман и тогава вече наистина показах какво мога пред... По колко души се събирате? Ами, всеки път е различно, но на събирането в Герман бяхме около 30-40 човека. Повече момчета или повече момичета тренират стрит фитнес? Винаги повече момчета. Винаги повече момчета. А са учениците ти как реагират на това, когато ти им кажеш какво се занимаваш? Момчетата не се ли плашат от теб? Ти ще си по-силна от тях? Ами, подкрепят ме до известна степен, но те до някъде не одобряват това, че момиче може да се набира и
да има такава сила. Аз ще ти кажа, че това е много добре и за бюста. Никола ще потвърди. Това са страхотни всички упражнения с напиране, са добри за бюста. И докато другите момичета ще се чудят какъв силикон, откъде да си вземат и да правят операции, ти ще си с много здрав и стегнат бюст. Може ли ръката ти за момент? Да. За да видя дали имаш мазоли. Охо, има здрави мазоли като на спортистите, нали е неизбежно? При това висене, което видяхме, а сега може ли да сте Да. Господи! Ти си наистина страшно здрава и силна. Родителите ти подкрепят ли те? Да, те най-много ме подкрепят в това начинание и докато виждат прогреса ми, все повече ме мотивират. Те са хората, които ме мотивират да продължавам да тренирам. Все пак ти като един човек, който по-отдавна се занимава с това, Никола. Тук съм. Защото не ме гледаш, като ти говори и не мога да разбера какво става. Не се ли развива повече горната част на тялото? Част, да. Това е нали, минус, който е в този спорт. Да, че няма уред върху който се прави концентрирано упражнение за крака. Ето сега те показваме теб. Това се вижда, че са раменете, гърба, гърдите, върху което работиш. Това е стандартно. Кофички, лицеви опори, само че тук съм с жилетка с тежест. Това е за по-голямо натоварване, за покачване на силата. За да стават още по-здрави мускулите ти, така ли? Да. Добре, а тези клипове, които аз в интернет гледах с черни... Ето го, това е страшни неща. Това не е ли много трудно? Така изглежда. Така изглежда. Когато викаш дълго тренираш, по колко часа на ден тренираш ти? Зависи в каква кондиция съм. Главно правя кръгови тренировки. Кръгова тренировка е, да кажем, правиш едно упражнение за една мускулна група, след което правиш второ за друга мускулна група, трето, следва кратка почивка, втори кръг, трети кръг. Колко време ти взима на ден това? Между час и половина. Всеки ден ли го правиш? Не всеки ден, зависи. Точно това казвам, че зависи как се натоваря. Това не е ли сезонен спорт? Не. Зимата? Пак сме там. Как ръцете ти не ще замръзнат на тези зелени? Така ли? Колко са вече последователите тук в София, защото за България надали имате представа? Ние имаме група във Фейсбук с 17 000 човека. Това е за цяла България. Това са доста хора? Да. А защо, ето, на другото видео, което е свалено отдавна? Това е от състезанието това лято. Това са толкова силни хора. Защо? Защото какви са предимствата на този фитнес на улицата от фитнеса в зала? Най-вече това, че си навън. В смисъл на чист въздух. Чист въздух, ако е чист? Ако е чист, да. Да. Понеже повечето площадки са в дворовете на училищата, но там минават много коли и така нататък. Да. Тук исках да вмъкна, че Столичния общински съвет преди месец гласува 500 000 лева за изграждането на нови съоръжения. Къде? В кои паркове? Това е по идея на Георги Кадиев, който пръв всъщност обърна внимание на нуждите на тая общност. Да. По време на предизборната си кампания за кандидат кмет на София и очакваме в най-скоро време да почне да се прави. Това за цяла София става въпрос. Да, но вярваш, че ще се случи това, нали? Надявам се. Каква е, понеже си кажа, първият път, когато чух за този вид спорт, аз си представих в парковете има на някои места едни уреди, такива като фитнес уреди, които предимно пенсионери, баби, дядовци. Те са за инвалиди по принцип. Да, правят някакви упражнения. На плажовете съм виждала по морето. Има пак такива уреди, нали? Но това, което всъщност вие правите, е предимно на висилки, дето се казва във всеки вътрешен двор. Да. Хората си тупат килимите на тях, нали? Самата дебелина на лост е по-различна, която е смисъл за истинска тренировка. Когато съм се разхождала в София, тук в Борисовата градина има между дървета така опънати. Те са точно за това. Вашите. Да. На тях вие тренирате. Точно даже в Борисовата градина е една от най-посещаваните площадки. За каква възраст е добре да се почне? Защото разбрах, че Йоана, ти си на 13 години. На каква възраст ти съветваш младите да започнат да се занимават по-активно с това? Горе-долу на тази възраст, от 13 нататък. Аз лично от 18 годишни тренирам. Малко късно, но тогава разбрах. Тогава се поинтересувах от това нещо и започнах. Деца, значи има също около вас, но повечето са момчета. Повечето са младежи между 13 и 18 години. От всякакви възрасти. От всякакви възрасти има.
Интересно. Интересно е. Добре, аз ви желая успех. Надявам се нашите зрители да са останали доволни от информацията, която получиха от вас, за това, че има вече един нов спорт. Това е едната от рецептите, които днес ви даваме, за това как да влезнете във форма. Благодаря ви за това гостуване, а сега ще видим няколко любопитни факта за плодовете и зеленчуците, като преход към следващият ни гост. Мерси.